Моля ви се, вие, които останахте като качествена публика, ръкопляскайте на тези смели хора. Защото те са ваши, те са наши, те са ние. Това са нашите деца. И ние трябва да сме с тях. Хайде, приятели, на сцената, не се притеснявайте. Сцената е ваша. Вали ръката, виж, силни сме, помогнете сега да светне синьо. Синьо, синята панделка е символ на всички, които се опитваме да информираме хората по въпросите на аутизма. Моля ви, заменете още веднъж, защото вие сте смели. Заслужавате го. Днеска, както всеки ден, е вашия ден. Те са ние сме те. Те са аз. Благодаря ви много. Благодаря ви на всички вас. Сега може би е време за вас, мили приятели. Заповядай.